днешното видео добре дошли. Сега започвам с тази игра, която е да играем едно в едно. Play. Добре, влезна. Сега ще играм едно в едно. Всъщност за Brain Rot. Да, добре, започваме. Той има 2 победи и 2... любимото ми бял екран. Мага, ще ми скина много хубаво. Чакай малко, ако се чуе. Чакай малко, защо ми лаги? Не. Какво се случва? Сто съм почекайте. Тогава ще играм на Brawl Stars. Аз тук се забавих, сега снимам видео за тази седмица. Може да стане нещо. Това на Бола Дамян ще го пускат скоро, доколкото знам, на 1 май. А ще има някакъв друг, който се казва Болт и се пуска на май на... и ще пуска май, не знам на кой чай, че бъдвчеткам да ще ми приема поканата. Не искам. Тогава ще сам. Явно нямам приятели. Не че нямам приятели. Сега ще Едгар да ще го макса. Те ще купи. Първо. Сега сам. И започваме. Напред и напред, за не ми заредиш. Омага, то скин дето. Чакай, не, нямам интернет. Бих някакъв без интернет. Що нямам интернет? Ако... Що нямам интернет? Ако спече... Хора, искам... Моля ви едно нещо. Да стигнем 50 абоната. Но искам. Моля ви. Ще раздам... Не, аз не знам какво ще раздам. Чайте, ще помисля и сега 2 минутичко да раздам. Не знам. Айде 1000 стотинки. Не ми ще играя на Brawl Stars, ще играя на Roblox. Но чай малко, защо нямам интернет? Я чакайте малко да влезна в настройките ми. Опа.
Да, ще знам, че не говорих, аз забравих, че имам видео. Ако стигнем 50 абоната, съм ви радостен, но ако не стигнем я, няма да съм ви радостен. Имам някакъв правим който да съм насвалам. Нека. Сега замислих, аз съм само някои стъпи брейночи. Който иска трейд, известен съм, имам 10 абоната. Добре да напишете коментар. Ако е добре, е окей. Ако не, е тъпо. Самите брат, той не дани само от едни тако блокчета, едни кученца, дето бат да умират, бе. Едни кучета, дето умират. Всички ги селваме, брат. За кои са тези кучета? За мен са важни. Не сте чули нищо. Ако ме нахейчите, ще видеа някак съм 5 години. Не, извах. Тук хейтете ме. Чакай малко, що мога да игра. После играм на игра с коли. Това е единственото, което мога да предложа, защото не мога нищо друго. Да си купите компютъра, пишете в коментарите. Чули ли музиката? Чакай да намаля. И тук ли ми лаги бие, човек? Ау! Чай да остана върху дръп. Хубаво ще карам. Ето аз съм аз, когато... Ето така карам, когато започва голямото междучасие. И не по-скоро така минава времето, като започва голямото междучасие, между другото. В дашкалото ми, брат. Голямото междучасие минава за 5 секунди, брат. Че говориш с приятел, брат. То след 5 минути, брат, те гледаш и госпожата казва: деца, сядайте, време да учиме. И че, брат, голямото междучасие е 2 секунди, брат. Голямото междучасие за нас е много малко време. Ако е 20 минути, ще да е много хубаво. То има 20 минути. Не май. Чакай думата и тук. Ауч. Ох, брат, тази ръчна я махам. Чакай малко. Чайте, че замислих. Какво стане, ако стане едно нещо. Обичате ли математика? Защото аз не. Имам TikTok профил, всъщност, да, който не знае, казвам се Милан, който иска да ходи ме последва. Чай, брат, забавих, че на дрифче. Да съм таксимиотърев шофьор. Чакай. Сега ще забързваме, снимам още 6 минути. Чакай, брам. Така. И ще едно видео, защото съм кринч. Да, хейтете ме. Чай малко, бе. Чай да си покажа TikTok профила ми. Ето ми го. Тунг шаху. Милион. Чакайте малко, че карам се Милан.
има някакви рандом видеа. Ами да, ето. Ми хора, според мене трябва вече да спирам. Да, качал беше това нещо от мене. Аз бях Милан. Айде, чао от мен.